проба, проба, едно, две, една, ена. И вече сме в ефир, дами и господа, в това. Измина един месец от предното ни видео, където разглеждахме интересни обяви до 5000 лева. Затова реших сега да направим повторен оглед на пазара през месец август. Да видим какво се е променил. Отворил съм най-новите обяви, като е много вероятно все още тези всичките обяви, които ви показвам да са активни, така че някой от вас, който гледа видеото, зависи кога го гледа, може да провери някои от тези коли, ако дадения модел всъщност е неговия и в момента той си търси точно такава кола. Колите до 5000 са много интересни, защото всъщност са много достъпни, както ви казах в предния епизод и просто са масово търсени предвид бюджета, който обикновено имаме в България. Освен това за втора кола също са достъпни, тъй като не влизаме с много кеш вътре. Но имайте предвид, че някои от тези коли могат да ни бръкнат дълбоко в последствие, така че внимавайте да не се измамите от ниската покупна цена на дадения автомобил, а след това да ви заболи и колата да стои и да не може да си я ползвате или пък ако е за основно още по-зле, така че избирайте разумно, макар и в този нисък диапазон, където изглежда, че по-така през пръсти можем да пазарим. Внимавайте, защото те теглят след себе си още е разходи. Опитвам се да ви показвам интересни обяви, които на мен ми правят впечатление. Но това не значи, че колите струват. Това се установява последствие при оглед, при завеждане на майстор, при диагностика, при каране и така нататък. Но просто си струват и са интересни по някаква причина за мен и се опитвам да се аргументирам защо дадената обява е интересна. В предното видео до 5К нямахме много БМВ-та. Ето ви сега една интересна 320-ка с 150 коня. Тук ви съветвам само двойка 150 коня. Това е мотора в E90 163 коня. Тези два мотора, ако искате двойка дизел, са най-добрите и безпроблемни M47 мотори. Тук имаме едно комби от 2003, т.е. фейслифт, което изглежда доста прилично за годините си. Гледайте ги да нямат ръжди, защото тези E46 си доста си ръждясват. E90 много по-рядко. Така че огледайте ги добре. Макар да изглежда визуално много добре, нищо не знаем, докато не отидем и на място. Не я погледнем, но просто чисто от към качество на снимките. Човек е направил добри снимки. Да, с обикновен салон е, но 320-ка често ще я намерите доста базово, но какво от това? Вписва се в бюджета, някакви 195 000, безопречно състояние, като е екстри сензор за дъжд, Четири ключа, много рядко автомобил с толкова много ключове, но като има повече ключове и са оригиналните, това все пак е нали, някакъв симптом за малко собствениците, тъй като при размяна между собствениците честно се загубват ключове или пък. Просто холата е била гледана и се си хората нещата. Мултивон, темпомат, подгрев на седалките, въпреки че седалките не бяха климатроники. <сък> така че ето ви една интересна 320-ка за тези от вас, които търсят 320-ки. Да, във врат се, ама какво от това? И веднага след това, в това видео ще ви показвам различни автомобили, различни класове. Няма да са само семейни, няма да са само спортни, няма да са само такива. Квото дойде и ми е интересно на обява, ще ви го показвам. Това е MG манячета. е изключително рядък автомобил, но се намират, но вярвам, че и това е и страхотен за каране автомобил, макар са само своите 120 на коня и 1.8, мисля, че беше мотор. Все пак е лява дирекция и е малък спортен кабрио автомобил, който не изглежда никак зле и ето ви една примерна обява, не знам дали сте засечели такъв модел. Тук трябва да имате предвид, че разходите за поддръжка на този модел може да са по-скъпи отколкото очаквате, примерно примерно с Intel да не може да намерите лесно части, да трябва да си ги викате от Англия и да ви коста малко повече да поддържаш тази кола. По някакъв груп спомен, ако някой е има от такава кола, може да сподели какво е да имаш такава кола, но имаше нещо по-специално по окачването по на тези коли. И освен това, а, са, примерно с Intel смяна беше около 500 лева, ако не се лъжа, само с са Intel или 600. Така че не са ефтини компонентите, може би, за тези коли. Са по-редки, но пък са страхотен избор за малка кола като Mazda Miata с страхотно управление, в същото време на много достъпна цена и без ръжи, с приличен мотор. След това ви показвам един Mercedes, веднага минавам към Купе, но с ляв вулан, да, с ляв вулан за 4000 лева. Тази оферта е твърде добра, за да е истина, честно да ви кажа, защото е автоматик, 170 коня, приличен сега, не е супер изчистен нали, и запазен, но най-вероятно има външни забележки, тъй това беше написал човека. Но все пак да си вземете 2007 CLK 2.5 за 4000 лева с ляв и кожен салон, от всякъде си изглежда като добра сделка. Като и този мотор е доста здрав, когато е поддържан правилно. Така че, може би има някакви неща за отстраняване, не са само външните забележки, но е нещо, което, когато човек търси CLK или Mercedes и иска да влезе под 5K, ето ви един страхотен пример за такава обява. Няма много такива. Сега отиваме на нещо различно, на Saab. Нашето шведско с дизел, 1.9 тит с 150 коня, не е лош мотор, разбира се тук стандартните дюзи, маховици, турбини, може да са ви проблем. Но пък нещо по-различно, ако искате да карате извън масовото, вижте доста запазен екземпляр на този Saab. Лично на мен е кефят как изглеждат отпред и отзад не са лоши, просто добре изглеждаш седан с хубави джанти, с хубав салон, а под 5000 лева, вижте. И не е някой с на вагаджейка, дето не знаеш километрите. Изглежда много истинска колата с 5 степен на котия. Е. Това не е, че не е с 6. Много човека казва, че е от първи собственик и два ключа. Така че ето ви един интересен Saab, който може да си ремапнете и да стане по-бърз. Отново още една комбинизонка 320 дизел. Според тази автокъща, която видяхме в предното видео, които продават коли уж на много ниски километри, това е някой, който вече има опит, ще каже. Но вижте, наистина колата изглежда много запазена, черна, със светъл особено, т.е. перфектната комбинация, комбинирана с 150 000 км Тая кола, ако е на тези километри, и ако има как да се уверите, или поне малко, да ви хареса как се движи, как стегната е като управление и като интериор, като запазеност, как се отварят вратите, капаците, всяко нещо от най-използваните неща, ако те се затварят и отварят стабилно, здраво като нови, значи може да е вероятно да са наистина ниски километрите, 6 скорости имаме вече, страхотния М40 и серия мотор, економичен, подходящ за тунинг и също време черно комби. Страхотна оферта, отново малко над 5. Както и как до 5, но всички тези, аз съм сложил филтър до 5 и 5, защото 500 лева на 5, обикновено в 90% от сушите купувачите, продавачите ще ви свалят така че със сигурност може да си я купите с бюджет от 5, но естествено разбира се, че имате разходи нагоре. Тук говорим само за цената на придобиване на автомобила. Ето нови гуми, но нали, човека е написал едно стандартно, супер надъхано на описание, но истина колата изглежда добре. Оминаваме към семейните тези сценици от тези години не ми харесват изобщо като дизайн, особено отзад приличат някакъв анимационен герой, несериозно е това, но пък колата изглежда много чиста и свежа и освен това е 2011 година за този бюджет да си купиш кола 2011, защото ние върхме между 2005 и 5, изведнъж, скочихме 6-7 години нагоре до 2011 Рено пак с 1.6 DC приличен багажник, няма му доколкото е виждам до прилично място и сравнително добър мотор за размера на купето, 130 коня, напълно нормално за типа на колата, реална Реални километри без ръжда и корозия. Това е нещо много важно за тези 5, до 5000 леа да няма ръжда и корозия. Не си купувайте такива коли, моля ви се, ако искате да ги карате дълго. Защото все пак после ще е трудно да се отървете от тях. Пък и едва ли ви се занимава да ремонтирате сред всичко останало и ръжди. Едва ли. Така че ето ви едно сцениче да си возите, да си вършите дневната работа, макар и за мен е доста грозно, някои намират симпатичен интериор. Така, веднага минаваме към А3, виждате в това видео има всякакви коли ги погнахме подред на интересните обяви, независимо дали са двоврати, четирврати, високи, ниски или дори 4 по 4 може би по-късно. Вижте едно хубаво А3, макар от първите години, където този BKD 16 клапанов мотор е доста кекав, но колата изглежда много истинска, много запазена и се струва може би да дори да трябва да я ремонтирате, да рискувате с този модел. Има босе, освен това, добро, добре оборудвана, хубав цвят син, който обича синьо и вижте тук човека твърди, че е на тези километри. Това е много лесно може да го усетите, защото на тези километри това Ауди трябва да е бетон. Просто ако не са го карали супер душманската, тая кола трябва да се чувства на вървеш, ускорение поведение, да се чувства като нова, чеку, да е супер стегнато. Това може веднага да го разберете дали купувача лъже. Продължаваме с джип. Казах ви, че има и 4 по 4, ама как е възможно 1900 евро само за CRV дизел? Той няма 170 кони вариант, може би е 152,2, но вижте едно CRV десняк. За тези от вас, които искат да се качат в джип, хубав джип, черен, с малка ефтина поддръжка сравнително, също време е доста запазен. И то на три и нещо. Може да си вършите работа, да си ходите до вилата с него, да си ходите на риболов или каквото и да е. Но вижте, е това е едно добро предложение, пък било то десняк. Вижте, добре оборудван, с панорама, с мултиволан, с навигация. Едно хубаво CR-V десняк. Четири нови гуми, климатика е направил. Ето, просто страхотна обява. Но трябва да приемете това, че е десняк и колата и за че е без пари. Рено Меган, за тези от вас, които искате, тези Мегани ще ни излизат много в този ценови диапазон, тъй като смятам, че те са едно добро решение за тези от вас, които си търсят модерно, сравнително кабрио автомобилче с твърд покрив. Много важно, с твърд покрив, защото твърдите покриви са кът в този диапазон, а тук дори имаме и турбомотор, бензин за повече емоция от ускорение и от поведението на, на завой. В това Рено, двойка турбо може да си го ремапнете и спокойно 200 коня да си направите едно кабрио в рамките на тези около 5000 и колата е обслужена, също ви дават два комплекта, гледайте го това гуми жан, защото спестявате от зимни гуми, ако ще ще карате зимата, но тя като е твърд покрив, какво и е прече да си я карате като купе. Разбира се, проверявайте винаги отваряне затваряне поне няколко пъти, и е хубаво по принцип за течове да видите на автомивка, но вече това зависи дали ще възможност. Следващото е циганското Ферари манячета. Циганско Ферари, защо? Защото защо така му викахме едно време на Opel калибрата. Такива много няма. Тази изглежда хвърлена, наистина не карана, но вижте, човека е написал 98 000, мен на ме съмнява това. Но ако има някакъв шанс това да е запазен Opel калибра, се струва всяка стотинка тая кола, защото това вече се превръща в ретро класика и сигурно сигурност е много значим модел в историята на Opel макар да е с този двойка 115 коня, то е много здрав то с мотор, така че и газ си има, вижте, пък само 3 и то преди пазарулъка. Така че за мен това също е интересна обява за автофеновете, но на малко по-старите автомобили и то с мотор на газ, знаете, ако се поддържа правилно, ще ви скара много време с малко поддръжка. За следващото, които искат джип, обаче лява дирекция, ето ви едно много проходимо Mitsubishi, Пенин, Pajero, тук внимавайте с ръждите, те ръждя супер много. Този ми просто ми изглежда запазен и е 4-вратна на всичко отгоре, тук проблеми по-скъпи са без директно впръскване, GDI са директно впръскване, имат проблеми някои от тях, това е по-слабия мотор, просто се уверете дюзи това онва, че работи добре, не прекъсва, иначе са по-економични наистина, на газ май по малко по-трудно се правят, доколко си спомням. Може би вече са им намерили и цаката, това от преди. Много добро е написал човека, но просто цената е добра за 4 по 4 доста проходим, защото джипката е много лека, има разни режимчета. не всички, но някои имат и режимчета на 4 по 4 и не би трябвало да е никак лоша за извън пътя. И минаваме на нещо елегантно, нещо от Италия и това е Alfa 147 в 2007 година. С 4 врати, вижте, 150 конни 1,9 познатия двигател, с много яки джанти, такива джанти имах и на моята първа Алфа, само че бои са не в черно. В черно автомобил, с нормална лява дирекция на малко километри уж. И отново зимни гуми ви дава човека. Ето го с този салон, червен шеф на воланчето. Абе, една малка кола, която може да ви служи като альтернатива на твърде разпространеното и банално А3 Golf. Вие да минете на нещо италянско, а и самия двигател на GTDM се много яко с права тръба, и като го тунинговаш става много як за каране. И тук отново минаваме на вак. Още се намират голфчета с 4 врати. Вижте е една добра обява за помпа дюза с 6 скорости. Сиво голфче, стандартно, даже има разни спойлере, че тук. Спойлерече тук, сигурен съм, че то спойлер върши много работа. И просто едно стандартно предложение за. 6-степенно голче за 4К с нов комплект съединител. Това е много важно, защото ви спестява много пари. Limited Edition внос Швейцария с реален пробег от 196 000 км според човека. Голче на оферта. Както ви казах, показвам ви яки обяви, които изглеждат на обещаващо. За феновете на малко по-скучните коли или тези, които искат да заложат на малко по-стабилното японско качество, но гледайте за ръжички при японците, знаете. И годината е добра 2005 за този бюджет. Имаме Corolla 2 двойка, Divordi с ташта. верно, обаче вижте колко е изпълнато комби, имаш си място за багаж. Така че ето ви един добър избор на един здрав дизел мотор, който няма да ви впечатли с някаква динамика, но поне ще е доста разумен избор и економичен. Айде отново се връщаме към феновете на италянското и на по-различното в дизайна. Отново 150 коня. Само че този път в по-голямо купе на Fiat Croma, където ще имате достатъчно място. Алтернативата всъщност е 159-ка. Ако вижте, тази ми харесва, защото вижте колко уникален цвят е това кафяло с интересен салон вътре, просто интересна спецификация е и изглежда наистина доста запазено моделчето. На един собственик. Дали е така? И наистина да, харчи доста малко дизел, когато го карате разумно. Продължаваме напред към нещо по-екстравагантно. В този епизод има всякакви коли, както ви казах. Това е Chrysler Stratus. 120 коня наистина не е много бензинка, обаче пък, ако просто искате нещо, което да движите като кабриолет, в интересна форма, ето ви един американски Chrysler с автоматик. Просто ми се стори интересно предложение в този бюджет, макар че продаването на това и поддръжката ще е по-трудно заради това, че е по -рядък. Искате повече мощност от дизела си в красивото купе на 159, където ви е една страхотна обява за 159 алфа, която на всичкото отгоре изглежда доста добре. Да, тук има захабено, разбира се, те много умекват италянските. Седалки обаче, вижте и дори, и дори че не е кожа, вижте колко красив изглежда този салон. Вижте и таблото, просто колата изглежда наистина добра и на мен също много ми харесва тая кола, честно ви кажа, ако си търсих алфа, Веднага тази би била нещо, което аз да погледна. Освен това, цвета е много як. Вижте някакво такова едно сило, графитено, много красив цвят. Представете я с една джанта, малко пипната. Няма гнило. Те рядко имат гнило. Следващото предложение. Мини купър е с манячката. Тук имаме суперчарджер, т.е. компресорче. В този мотор трябва да внимаваме тук, защото те с мини купъри не се слагат с най- за здравина особена, но просто е интересно, достъпно предложение в този бюджет. Човека пише, че са сменени разни неща, реални километри, ако е така, супер. Двигател, обслужен суперчарджер. Това е също важно да бъде обслужен суперчарджера. Оригинално бусе. Човека не мислят, че цената е била достатъчно ниска. Наистина, тази цена е съмнително ниска за това, което е този автомобил, така че ми е, е, е интересен и е забавен за каране. Така че, вижте тази обява, ако ви харесва. Кода Октавия, тук минаваме отново на познатото ВАК, само че тук за разлика от тази 4 пасат имаме ефтино тампонно окачване отпред, нямаме скъпоти, стандартно окачване като на Golf 4 отпред и е по-лесна за поддръжка така кола. разбира се за сметка малко на возията, но пък в крайна сметка по-различна комби на много достъпна цена и доста запазена помпа дюзочка, която може да знаете до да тунинговата и да е слипър комби. И тук минаваме на Forester, че като моето, само че доста по-запазено, вижте 125 коня, двойка бензин, това е като моя даже моя 122. Така че това е малко по новичкия мотор, не му пречи да го направите на газ. И просто вижте в какво гаражно състояние е това червено Forester, че може малко да го дигнете и става много добро, ако сложите дори и гуми, става много добро за извън пътя и да ви върши всякаква работа. Тези боксерови мотори са доста здрави и надежни. Така че ми се стори също е интересна оферта, макар да е доста скъпа все пак заради това състояние. Ако искате все пак да карате Алфа, тук излезе едно много изгодно ниско предложение, макар този бензинов мотор аз да не съм офен заради това, че са доста ненадежни тези двигатели. Все пак ако толкова много искате Алфа Romeo GT да дранчи на бензин и да изглежда добре, Вижте как за две и нещо вие може да карате Alpha GT с тази дръжка, която дори така, като е метален лоз, изглежда още по-яко за шифтване, бързо шифтване. 160 хиляди километра, внос от северна Италия, сигурно за две и нещо. Продължавам нататък с сигурните избори. Ето ви една хубава королка от по. Може би една идея по надежден автомобил спрямо масовия избор на алфа, на A3. Ето ви една королка, но пък и по-скучновата, разбира се. Но ми се стори страшно запазено автомобилчето, така че тази обява с Ливен също ми харесва. Продължавам нататък с Ford Puma. Сега ще кажа, че какъв то с наблъскания Кенев да го предлагаш тук. Вижте, Ford Puma 1.7 ZTEC. Този мотор е голяма резачка. Този мотор в това купе е много яка кола за управление и, и само за 2000 лева, ме те тези 300 лева, даже не ги виждам. Вижте, има и газ, даже да, има е ръжди тук-таме, обаче ако искате да си я постегнете малко, къде ще намерите пума на тези пари с този мотор. Този мотор, ако е в добро състояние, вижте колко нови неща е направил човека. Амортисьори, кабели, мъркучи, спирачни апарати, альтернатори, всички неща, които обикновено се развалят, освен нали, ребул на двигателя те са направени. Така че ако искате ефтина резачка, да върви много и да ви дава усещания, ето ви една супер ефтина Ford Puma, която и на завои на писта ще е много добра, заради лекото тегло и добрия баланс и хубавия мотор. Веднага минаваме на друга табуретна бегачка, това е Suzuki Swift, доста по-добре изглеждаща от предната, има някакви забележки, но пък 125 коня в това Suzuki Swift Sport, със сигурност ще се забавлявате, много става малката табуретка и ще ви е интересна за каране количка с чисто нов съединител, освен това и акумулатор. Това е много хубаво, ако намерите кола за тези пари с сменен съединител, защото съединител е едно от големите разходи при тези атмосферни бензинки. Следващото е Hyundai Coupe, още една спортна кола, само че по-сериозно изглеждаща. Стоите, че на този мотор, върви много приятно, между другото, в това Coupe за атмосферка и отново вижте само за 3000 лева си имате черно копе, което като го погледне със сигурност не изглежда като кола, която струва 3000 лева. А, вижте колко много неща е сменил, Гренажен, пистопремък, водна помпа, гарнитура на капак, нов акумулатор. Вижте колко неща е свършил за тези... и ви дава колата за тази цена. Затова смятам, че това обява се струва. Бензиновата помпа, той само дед ги е сменил работи, струват повече от полната кола. И колата се водиче на малки километри. Интересен избор, здрав мотор и готино купе. Продължаваме към французите, едно по-модерно предложение от 2007-ма, вижте колко е чистичко, 1.6 турбо, 150 коня, двовратка, ето ви един hot hatch, готин, който може да не мапнете, със супер запазен салон, просто ми хареса самата обява, наистина може и да е доста истинска тая кола, вече на място ще разберете. Тук минаваме отново към семейните, ако се търсите класа 7 места, вижте един добър избор с този 120 коня, който реално си е като фиатския JDTM и си е обаче по-малкия 120 коня. Тук ще имате добра економия на горило, слабичък вървещ, но пък може да дадете едно ремапче и да си се возите в черна зафира, който го кефят тези коли и му трябва така класа семейството. Тук веднага альтернатива на Зафирата, Renault Scenic, 1.9, коня горе-долу същи коне, същия разход горе-долу, може би renault е най-идея по-економично и този светъл салон, но една идея по заменен интерьор е по кофта тук. Още една зафиричка, има доста чистички бройки с този, с 7 места, това е доста достъпен начин да карате нещо економично с много места и ефтино за поддръжка, вижте тук слизаме дори под 5к на тази обява колата наистина изглежда с хубав салон и доста запазена бройка. Отново се връщаме на по-изкилиферчените предложения с този Chrysler Sebring 2 кабрио тук вече е на 140 коня. Визия на американски автомобил. Вижте колко е дълга. Отзад пише Road 66 и имаме 4 ауспуха. Ще кажеш, че е гати бегачката. То само 140 коня, но пък за сметка на това е ръчна и е само 3 и малко за този Крайслер с интересно бяло табло. Това изобщо не подхожда, тази дръжка не подхожда на този автомобил, но, но пък е интересно предложение за тези два, вас, които искат по-различно кабрио, макар визуално е малко на камъчета, ама за три бона толкова. По-запазено, ако искате, си взимате меганче и го има и с дизел. Ако искате да се предвиждате ефтино и безшумно, сравнително, ако не го направите права тръба, ето ви един интересен избор, защото тези Мегани вижте изглеждат супер актуално, не изглеждат стари, имат кожа, имат твърд таван, имат дизелов двигател, дето ще ви движи ефтино и изглеждат сравнително модерно, а пък ги дават за никакви пари за кабриолети. Така че за мен това са интересни автомобили до някъде. Минаваме на нещо ретро, за феновете на BMW е 34 манячета, малко над 5, но ще свали човека, сигурен съм 520. -ка комби, на газ. Вижте, доста е чиста за годините си, смисъл изглежда доста добре, вижте заражда е тук долу по под вратите, но като цяло има си и шторички, много хубаво комби, даже и газ си е сложил човека, ето вижте всичко си е снимал, сега тук има какво да се поразчисти вътре, но все пак това е 34 от 95-та, не може да очаквате да... кой знае какво. И е вписан в талона на газовия инжекцион. Това е също много важно да го проверите. Съединителен е нов, има шортшифтър. Имайте предвид, че тези двигатели са, са доста заспали, смисъл не очаквайте някаква динамика. Тук след 3, 5, 4, евентуално да тръгне малко, до към 6 някъде и приключва всичко филма. Няма да имате някаква върховна динамика в това комби, просто ако искате да я слушате шестака и да се движите в Е34 да му се кефите. Това е много яки сбор. Бора, само че 4 по 4. Няма как да не минем без боричка. Едно интересно и запазено предложение в този диапазон отново. Вече за боричка сме си говорили за помпа дюзата, не са карала и затова са продава. Внимайте с колите не са карат, акумулаторчета позасъхнали, може да залепнали спирачките. Не... Подвижете ги малко, послушайте ги. Може да имат някой проблеми от това, че не са карани. Тук за феновете на Пасад, просто стори интересен, защото това е 190 коня вариант с големия бензинов мотор и вече си е на газ за три нещо. Черен пасат, ако искате автомат пасат, ето ви един вариант за бензинов такъв. Преки, че няма да е много популярен избор със сигурност, но все пак. И тук за феновете на ретро ми се стори интересно да включи тази сиера, защото ми се струва доста запазена, червена, малко има разлика в боята, да. Но двойка Сиера, 115 коня, задно предаване Форд. Така че, ако харесвате ретро Фордовете, тази Сиера е много запазена, интересна, гаражна, без ръжда, сменени това нова, има резервни части за 4К. Вижте двигателя как е позициониран. Веднага разбираш, че е с задно предаване и има назаде кардан. Една 190, като сме на ретро вълна, вече сме ги хванали. Виждате двойка бензин, 122 коня. Това е механичния инжекцион, доколко си спомням. аз имах такава само че купе с този мотор. В канала имаме, не само че нали, тази е 4 врата. 190-ка е супер запазена. Вижте салона колко е запазен за годините. Е повечето на нищо не ни прилича. Това е 88-ма. Нямате никакъв вървеш, кой знае колко. Обаче се движите в супер солиден. Един от най-здравите Мерцедес прави някога в това супер запазено табло. Просто така класика за тези пари в това състояние. Вижте и какво е сменил човека. Няма ръжди. Виждате на на бензин. Вижте колко неща е направено. Този двигател, ако се поддържа правилно, може да изкара страшно много километри. Супер надежден в този красив стар Мерцес. Много ме кефи дори само да го разглеждам и ми прави кеф, че съществува 190-ка в това състояние. Вижте го. Вижте го. Това гърне нали не е оригиналното, но вижте той го е сменил в уникално състояние. Аз не мога да се представя, че съществува. Тая ще изчезне бързо. Бертоне, за феновете на Купетата, ето ви едно хубаво пелче, с мощен 125 коня двигател сравнително за купето, хубаво салонче и три нещо. Супер бюджетната цена, а пък колата ти изглежда лимчеца. Е, си вземеш капачка тук от някъде, само ни кради от другите. И бенще, ако искате да се качите в дизеловия известния шеста, който всички много тунинговат, ето ви един страхотен вариант за това. Едно ремапче на 250-60 коня, и имате Егати Слипърското комби, което ще, ако му отпущи и прави тръби, ще му се насладите на страхотния 6-цилиндров редови звук на този дизел и ще изглеждате като стара къща, която се тътри по асфалта, обаче обаче само 3000 лея манечета. Просто нямаш как. 6-цилиндров дизел за 3000 лея и то един от най-добрите за дизели на Мерцес. Отново королка, тук от време на време охлаждаме страстите с някой королка, но 4 врата, супер разумния избор, 116 коня, няма кода да стане, като си я огледаш добре и не е някой обитак. Хубава обява също. Чакай да ви покажа от де беше. От Сел Труд. Нов нос от Италия. Няма повече инфо, толкова стига. Целка. Една супер ефтина обява ново за целка с газови инжекционни майде, с толкова супер стари коли тук трябва повече да се внимава, като цената пада под 3000, защото колата изглежда добро стояна, нали? чисто визуално. Имаме 136 коня атмосферен, пише компресор, ма не. Тук няма имаме някакъв вървеш, но пък здраво куче като цяло. И имаме и газов инжекцион цената в едно купе на Мерцес. Все пак ще имаме возира на Мерцес. Субаро Аутбек, следващото ми предложение, монячета. Защо? Защото ми се стори много запазена тая бройка, доста над бюджета с песен Леа, но ще свали. 2,5 автоматик, 156 коня с газо инжекцион, едно запазено Аутбек, че е за тези от вас, които искат повече място и проходимост с 2,5 звука на Субаро. Продължаваме с X-Drive. 330 автомат. Тук ми се стори интересна комбинация между черна кола и много запазен, светъл, хубав салон. Комбинация с автоматик за тези от вас, които търсят по-скоро комфорта на автоматичната котия. Мотора му трябва едно ремапче, за да се чувства по-жив, честно ви кажа, в това купе на тройка, но 4 по 4 автомат, иначе ви се струва много, много астматик, ако не го ремапните. И, в крайна сметка, достъпен вариант да влезете в такава кола за тези пари. Ето ви, Е46 вариант. Още едно MG в Бордо. 140 коня. Много добро състояние ми изгледат тия коли. Някой, ако е карал така, може да сподели. Аз съм имал приятел, който имаше такава. И се въртеше доволно колата. Нищо, че е само 120 коня. Тя е доста лека, ускоряваше много прилично. Така че, това, че 120 коня, не ви присня, Покарайте така, ще видите, че е много забавна и силна. Естествено, класика в жанра. Да, да, и това нещо е MG с задно предаване, да знаете. Не е като Honda с предно. Honda CRX Del Sol 120 и 5 коня. То с черен капак не го лайквам, обаче ето ви едно страхотно предложение да разцепвате, да пълните оборотомера в типичния Honda стил Чей Кабрио Следи от градушка, голям праз. Той без стои ще го бъде 7000 оборота, тук като го напълните и този красив, красив километраж няма как да не споменем тези коли. Те коли след време ще ги търсят хората, така че взимайте, докато можете, на цена около 5000. Ля. Така, 124-ка. Няма как да не миним без този значим идол в историята на автомобилите с 136 коня, по-модерния, по-хубавията версия на този двойка мотор. Няма никаква вървеш, разбира се, тук, но пък супер здраво, че. Може да го движите, да го пънете, колкото искате на газ. И вижте колко запазена 124 Няма как да не е оферта това. Отново едно меганче с твърд таван, много дизелче. Също интересна обява. Доста запазено автомобилче. И с чисто нов сейнтел. За това ми е харесала като състояние, като обслуженост. За това ви е предлагам в този бюджет. И сега тук една кола, дето се различава много от другите, защото е бракувана, обаче, обаче, чакайте малко сега. Първо, човека ви дава 2.8 турбо Т3, Т4, сигурно е китайско турбото, няма че няма. Колата е подходяща за проект. Има спортни пружини, тампоните, полиуретан, нов съединител, бутала от 1.8 ми е вътре, смукател от МПСБ 25, ето вижте, Спорни изпускателни колектори, настройка на 0,8 има на, на турбината. И с тази генерация е написал, че е 400 коня, но е бракувана. Просто е интересен автомобил, ако искате да сложите този мотор някъде другаде. Ето ви, готов мотор, който е билнат, всяко колко добре е билнат, не знам, но е свършена много работа по него. Може да го вземете и да го сложите или в друг кош на небракована, или да си подкарате, ако е възможно така. Та кола, не е много ясно, но просто е интересна обява за тези от вас, които така експериментаторите. Тук имаме екстрел за феновете на дизела и на 4x4. Ето ви едно предложение, макар само с 115 коня. Няма да имате много сила, но пак ви казвам, може да направите една софтуерна настройка тук. 2 и 3 -та. иначе 4 по 4, 2 и 2 въртяш имаш, кожа, панорама, не лош джип, може да си го ползвате за всичко, с приличен разход на горило и няма разжи също така. За 4 и нещо. Ето ви хубав джип за 4 и нещо екстрелче. И отново завършваме с BMW. В това видео много BMW-та. Предното нямаше, но сега излизат. В този диапазон е много вероятно да си купите двойка дизел. И както виждаме има много запазени 6 степени 150 кони. Вижте колко чистичко е вътре. Вижте с какви джанти. Да, трябва да му други Но отново черно комби манячета. Едно хубаво черно комби с права линия, без грузоти. Доста базово дано тая двойка ти все пак, какво искаш. Чака, чака му едно ремапче или хибридче и да бъде бързо комби. Така че това бяха манячите интересните обяви, които аз виждам в момента в август, месец август 2023, 11, които смятам, че представляват интерес. Запишете за канал, ударете едно лайкче и може да правим още такива видеа. Манячета, чао от мене, до следващото видео.